Далечината с купола и с малката количка е нашия хотел. Теодора спи в стаята с купола. Пък аз от време на време ходя в кулата да гледам какво става. То е парка около Алхамбра. Новата част на града. В далечината се вижда централното площадче на Стария град. Зад него катедралата.